Идеята за пиесата е чакала поне 15 години. Поне 15, защото 15 години по-рано, преди да бъде адаптирано като пиеса, това беше разказ. Разказ, който се казваше Любов. Бягах от себе си, докато пишех тези разкази. А този специално се опитах наистина толкова далече да избягам от себе си, че накрая открих точно някои неща, които ми са притискани, на които трябва да съм да намеря отговор и да се разбира. Текста ми попадна, когато бях поканен за селекционер на фестивала за пиеси в Плевен на името на Иван Радоев и четейки много нови български пиеси. Тази пиеса ми направи впечатление със своята атмосфера и среда, която автор успял да създаде. Много ми напомни на Радичков. Участвах в конкурса за драматичен текст на декта Иван Радоев. В началото колебах се, защото работя там, да няма някакъв конфликт на интереси, но вложеше му вътре да направя нещо такова. Върнах се към този стар разказ. Естествено, то беше и в трето лице. Нямаше как да стане това монодрама. Кога дойде магическия елемент и всичко се дойде на мястото. Използвах и други разкази. Всъщност има още два разказа, които местих. И се получи това. Привлечеме магичния реализъм на автора, който успял някакси да го пресъздаде това в текста. След което този текст беше селекциониран, беше избран за носител наградата на Плевенски автор и се оказа всъщност, че тази пиеса е на Стефан Кръстев, който работи в театъра като правител салон. А пък имаше някакви митови легенди за него, че той всъщност пише пиеси за колегите от театъра, актьорите. Когато разбрах, че той, отидох при него и го попитах дали когато писал пиеста си е представил Сергей Константинов. Той каза не, защо пък Сергей? Но пък аз така, четейки пиеста, си представях точно този актьор. И после се случи така, че репетирах пиеста Хамлет като режисьор. И когато свърши големия зор с моята работа по повод анализа, ми се освободи малко времето, въздух имах и реших да погледна пиесата, за да мога, ако ми хрумна нещо като сценична версия на това нещо, да работя паралелно с покрай Хамлет, да работя с колегата Сергей Константинов. И то пък се оказва, че директора има ще е рожден ден, когато отидох да взема екземпляр. И решихме с колегата за 5 дена да му направим изненада на рождения ден. И нахвърлихме една скица на пиеста. Окоръжих се от Иван Радоев. То беше между номинацията и отличието ми. Открих в EURODRAM. Казах, що пък не. Защо пък не? Пиеста си я чувствах, че достатъчно зряла и не стандарта. Точно към това е моето място. Участвах и бях включен и там. Един прекрасен ден Стефан дойде и ми сподели, че въпросният текст е видял интерес от страна на ProText и че е кандидатствал и че е одобрен и ще участва. Аз много се зарадвах, защото тази форма много ми допада и на драго сърце приех поканата да участваме в ProText. 2007 година е, аз съм втори курс в академията и една моя колежка нахвана за ръчичката и ме заведе на едно много странно място за мен, за правене на театър, в една галерия. И тогава се оказа, че е първото издание на ProText, третата пиеса. И всъщност тогава попаднах в един различен театрален свят, различен изказ на средствата и много ми допадна това като форма. И от тогава всяка година започнах да следя различните издания.
А пък това, че сега, нали, участвам и миналото година пак участвах, това за мен е доста интересно, защото смятам, че тази форма е много полезна за режисьорите, много е полезна за публиката и за самите актьори дори е полезна, защото има нужда от представяне на нова драматургия, за да не започне да мирише. Това е просто една страхотна платформа и за актьори, които са закърнели в някакви структури и не правят нищо друго, освен конвенционален театър. Това е полезно за тях. Полезно и за режисьорите, защото така и те могат да разчупят леко, и за зрителите, които пък могат да се запознаят с драматургичната работа на нещата, а не с някакъв готов продукт и някакси драматургията въобще няма мисля, че съществува. И за самите драматурзи е полезно, защото те пък би трябвало да се амбицират от всяко едно такова издание и да хващат химикалката или клавиатурата и да пишат, трябва да се пише.